Така, колеги, останаха и тия няколко парчета, като след като затворих, малко изгрубях и разкарах бронята, защото ми пречи. Та, другото, което започнах да го товара, ей така готино, нека да няма тухли по него. И третото, което е, понеже съм забрал зарежда батерията, почна да свършва. И задния ход ни е малко зор в момента. Не е батерия, бе. Другия път, преди да правя нещо такова, задължително зарядка на батерии. Вземе завоя качествено и потегляме. Се надявам, че ми стигне тая половин батерия, може би е била, че може и по-малко да била. Защото не замерих с колко ток е била в нея, когато я поставих на машината. Да. Ето го змеят. Опит за завой. Ха-ха! Значи гарантирам ви, че от тук нататък Тамия е безспорен помощник в дейността, която извършвам. Просто това да съчетаеш бачкането с кефа е голема работа. Така. И след малко ще има финал. Ще се види колко е часа. Така. Тухлички, мухлички, секви. Така. Тук малко парченца да сложиме. Така. Че като е празен, не бих казал, че има някакъв проблем с транспорта. Но за вършене на работа трябва да има пълна батерийка. И сега втора скорост. Вече не дигаме прахоляк, защото нямаме отзаде бокук. Кочинката, строителната дейност. Трябва да се вижда, не може. И колеги, последния курс за момента. Така, какво остана? Тая тукличка. Не, ще сложим по-напред, че отпред се оказа, че сме по-здрави, защото го бях подсилвал с двойно окачване. Но ремаркето ще бъде с корекции на пружините, защото нещо не ми харесва. Така не може. Трябва модела да работи. Тия работи са недопустими, само за украшение. Кво е това? И нещо като тухла. А така. Тук има някакви две парченца. Така и него го сложиме. Тук има някакво си. Падай, бе. Ще. Нищо. Ще се вози. И това... Айде, ще го бурме за тухла. Така. Ето го змеят. Опа. А! Откачил съм си гумата, без да разбера. Пауза за реклама. Така, сега ще има ремонт. Ето какво се оказа. Че не се... Не, че на моделиста макрото е враг номер едно, само че той сега не също вижда пак. Разхлабил ми се 600 грам. И сега ще го леко, ама много леко ще го завием. Така че отивам да взема едно 600 грам. А, също трябва да имам камиона вече. Залягам камиона. Не
Много е важно да си носиш всички инструменти, защото не се знае къде на път. А, брутално е това тук е. Сега обаче трябва да си купа и крица. Нещо такова трябва да спочи тук. Първо преди да го развиеме. Айде, къде си? Окей. Трябва да внимаваме с тия работи. Опасни са. Това преди катастрофа. И то сериозно. Отивам за едно инструментче и се връщам моментално. Значи от тук нататък ще се ползват сигурно гуми само и джанти на Тавия. Че нещо не се кепа на този вариант. Да правя ремонт и напосред бачката. Да. Проверка. Другите са наред. Сваляме портативния крик. Кавилова заема левото положение. Прибираме цялата налична техника. Списък на наличните инструменти грешка. Гресни кила, ключове. И смело продължаваме напред. Така. Ох. Така. Камионът готов за транспорт. Явяме задната, не ни е силната страна. Естествено, нямаме много батерия в момента. Затова ще има лек импулс. Заден. Така, мръдна. И сега тръгваме напреде. Кой има батерия? Каза, че има батерия и да мога вземе завоя. Така, караме. Караме. Тухла. Нищо, може да бъде бутната. Разтоварваме последните парчета. Така, това са тип бокуците. Така. И сега, значи 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Така, тук, 20, да, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 39, 40,
41 и 42. 42 и тия букуци, които не знам колко са. Транспортирахме. И направихме два ремонта. Като един беше свързан с бронята на камиона. Другия видяхте гумата. В и 20. Значи 30-40 минути са ни трябвали. Да ви кажа аз. 35, извинявайте. 35 минути са ни трябвали, за да транспортирам ето куп с ета машина. Радвам се, че бяхте с мене. Може да сте чули евентуално някаква музика преди това, но от моето плямпане няма да я чуете. Айде!